се приема не като задължение, като белег за принадлежност и авторитет. Езиковата гимназия в Силистра е сред 9 училища в областта, в които през тази година за първи път влиза ученическата униформа. Решението за въвеждането й получило одобрението както на учениците, така и на техните родители. Аз съм пълен привърженик на носенето на униформите и се чувствам удобно и наистина е много добре, че униформата се въведе в училището като отличителен белег на самата езикова гимназия. Носенето на униформата по време на учебни занятия е избор на всеки възпитаник на гимназията. Тя обаче става задължителна при училищни инициативи и общоградски чествания. Впечатлен от качествените материи, добре ушитите облекла и елегантния вид на своите ученици, сред педагогическия колектив спонтанно възникнала идеята също да облече унифициран костюм. Така за мъжете, за жените искат кола. Очакваме да ни каже фирмата евентуално оферта, за да се поръчат. Аз също се радвам. Примерно, ако срещам колежки в коридорите с същия десен клас,